Здравейте хора, аз съм FNO Winner и днес ще играем някои от тези игри. Но ще чуди още коя да е. Мега, ти какво би предпочел? От моите игрици. PewDiePie, Master Sun Skat, ако искате верите хора. Просто игра от много време. Мога да съм зле с нивата, ама... Няма почти никакво място вече, къде са моите букуци, където спечели постоянно. Защото се чуи къде сме. Али трябват парици. Не знам! Дебре, колко много абонати. Гледам ти. О, това е готово. Значи острие да се прави. 12 лева. Една паричка, 1 лев е бати милиардера. Това представлява моята стая. Моята котка спи тук горе. Тая жаба души гъза на Тирекса. Толкова малко е брусуе. Сега ще се обаем. Ето моята жаба души гъза на динозавъра. Знака си, седи като препарира, нито мърда, нито нищо. Та само спи и гледа, тая риба мърда нагоре-надолу, като изкофела. Много искам да си купя... Опа, грешка. Много искам да си купя... Колко е големо това? Знаете ли колко? Стоен да се прави това. Но искам, обърни бе. Но искам да си купа някои неща. Като започнем. Така не този стол. Да, ето геймърски стол. Първото марш. Първото. Второто е... Опа, ние влизахме при стол... Опа, грешка. Ние влизахме при столовете. Втората... Ей, тази зверска... Айде да му затвориш, ще сме. Ебати. Е тази зверска клавиатура и мишка, но много парици. Домеца. То монитор. Не подавай топките на никой. Този монитор. Не сме очни. Къде качваш клипове ли? Какво е бе? Да не сме очни да кажем да искаме това. Или пък къде е това с Не, това не е бамбук? Това е бамбук. Бе, кой говори с тебе, бе? По-добре отколко кашона ремонтната. О, да. И това представлява моята стая. Усъвършенстваме я. И покажем дропа. И покажем, ой бре, милиардери. И покажем други игри. Ето Farming Simulator 14-ката. Въпреки че има цели нови 2 версии след нея. Аз още цъкам. Да. Излезнала е най-новата версия. 16-та. Не 16-та. 17. Да. Чете, че една в момента къде се намирам. Моето местоположение е насама. Добре. Че да видим това дали никнал да го косиме. Да го дадеме на крайте. Сега ще докараме косачките. И бокуците. Балерачките. С тия си викал, бе! С тия къде вика, там остава и ти само да викаш. Ще има малко горивце. Ти имаш? Да, това е мое. Това е Ламборджинито ли? Дая! Вало, дая! Дая! Кое бе? Така па. Дай ми. Не знам на кой е. Твоя е. Не, моята е сивата. Ама там много Откъде е тази шапка? Не знам, намерих я. Гледай, това е готово. Ще вземеш ли бе? Дей, педерас! Дая! Мерси за шапка. Не, дая. Бе, ато няма играме тази игра, те сипаха всичко. Ох. Той го ударих и изби зъбите от... Бе, ще играме друга игра, тия всичко се сипват. На Вали му избиха зъбите. Валю.
Ще може да изиграме един матч на тази игра. Да видите какво представлява хора, ако искате да си я сложите. Тя се тегли от Google Play безплатно. Пишете се... Още я разработват. Още разработват. И може да струва пари. По-добре си я служете и си я задръжте. Мисля, че не е чак толкова голяма. Къде ме дай мене? Фри, с удоволствие. Изличам тия монстри. Ако не менкаме, черна за сива. Rabbit Helmet. Я дай та. Марш. Дай ми. Дай ми. Не може повече. Ще вземеш и изперем. Мерси. Мерси, шап. Марш, бе! Аре, марш и ти, бе! Ето, махай се! Пало, ако я ще правя достатъчно, които ще въвълга. Той може, стига да имаш тази игра. Какво ще печелиме? И бади биос. Аре, бей, чекай. Какво пречи ли? Да. Окей, да се го стриме, да стигнем хак и така ще станем. Хаки, какво е, ако те открият и те баннат, знаеш какво ще стане? Повече няма да играеш тази игра, трябваше да влезнеш на ново. Ти си играй с хак. Не, ако играеш с хак, въобще не влизай при нашия клан, нищо ние нашия клан не искаме да ни банят. Ти ако щеш. Добре, няма влиза. Защото по принцип не е честно да играеш с хак. Ти въобще няма да си инсталирай. Да. Цъкай ти, бе. Това сме играли. Който беше станал при тебе. Кое? Това ще го дена за 3 дена. Който за 9 дена. Да, не може да. Колко, бе, ти не си играл, ти само така си викаш. Играш ме. Не си играл сериозно, ти си играл с това. Не, игра съм за 2-3 часа, съм играл до 6-7. Да, ама не може за 2-3 часа да дигне 6-7 лева. С хак може всичко. С хак може всичко. Не, с хак може половин час да си дигнеш 36 лева. Или аз гледах... А за 2-3 часа не можеш да събереш до 6-7 ниво. Ей, де макнете, бе, че аз нямам клипа. Хората ви слушат какво са карате, бе. Де макнете, бе. Срама немате ли, бе? Да. Он то се обръща. Бати, яката шапка. Марш. Ти не носиш такива. Ако можеш, му трябва да свършиш към компютър. Бей, бърже! Се наюскаме с едно и такова. Това е много, не знаем какво прави. Но това отблъска майко ушите. Тичкай, тичкай, тичкай! Бързо, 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 бързо. Бегай бърже, бегай бърже, бегай бърже, бегай бърже. Дири, той ми го надай, той ми го надай. Бърже, птечка, бе, бърже, бе! Това ти го надзира? Да, отсебни. Сега ще си вземем малко хил. Ако имате нещо против тия, въобще те са по-немалници. Целим. Да, ама се трябва да се Готово. не може ли? След 9 секунди той ще го фанат. Улиците ще дойде, ние ще го зарежем, ако не се сбърза. Чао ти. Да видим колко ще ни дадат, колко сме откраднали. Не е това. Не е това. Това колко дават за тока да кара. Аз съм от град 1 милион 24 хиляди. Може да спечелиш. 3. Аз не искам.
Игричката е яка. Носиш ли такива? Да. Игричката е яка. Сега ще изпарим и после... Игричката е яка. Който иска нека се изтегли. Какви други игри мога да ви показвам? Да, се изтеглих от тъпотия, въпреки че имам 2 пъти. Добре хора, това беше от мен. Се видим в следващия клип. Чао!